И дългите нощи на голямото семейство ще си спомните за тази вечер, ще видите какво сте постигнали, какво сте изпълнили, какво още занапред в годините ви остава да изпълните и дали всеки един от вас тук, подписалите това обещание, е спазил и удържал думата си. Севда. Нищо, че е през меда. Хубаво е на Славко да върви, през меда да подпише. Да. А обе? Не се счита, ти не си подписал още. Не се счита, не се счита. Сега. Моля, помогайте. Мили гости, ако не сме на сватбено тържество, бих отговорила на булката по-женски, че една жена, ако иска да настъпи и да победи един мъж, тя го прави с целувка, а не като го настъпва. Не се притеснявай, Севда, не е вярно това. Куме? Той така или иначе не разбра какво казах на булката. Пожела на български щастие. Мили гости, имам всички основания да ви помоля да поздравим с бурни овации едно ново и съм сигурна щастливо семейство. Гледай, трепете.
Така, драги гости, младоженците вече са готови да отрежат първото сватбено парче от тортата. Първото парче, което трябва да отрежат заедно, единия хваща ножа, ето булката хвана ножа, младоженец я хваща за ръката и заедно ръка за ръка режат първото парче. Заедно ръка за ръка, така както от тук нататъка ще правят всичко в своя семейен живот. Аплодисменти по-силни за тях, те вече отрязаха своето първо парче. И разбира се, сега трябва да си го изядат цялото, като взаимно си подават един на друг, така както от тук нататък ще се грижат